Come and get it. И здравейте хора, аз съм Ник 1 и днес ще играем Survival Games. Така, да започваме Survival Games и сега да видим къде ще отидем. Гледам някъде частта по-бързо, защото няма много време. Така, 10. Аре, няма някъде. Не. Явно къде ще влизим, не знам, хора. Частта по-бързо. Не знам дали да не започна Skyblock или някаква друга мини игра. Охо, те тук са почнали хората. Ай, ще влизам тук да видим. Окей, ще поизчакаме малко. Да видим 15 плеера. Ако много се забави, ще спра клипа. Айде, повече хора няма да влядат. Мога. Кой е там, бе? 15 плеера. Чудесно. Ето, 16 минути май ще почваме. Така, бърза работа. Така трябва да я поизчаваме малко. Така един пич. Здрасти, пич. О, тук му се бием, бе. А сега той шати за малко. Не, бе, какви са тези глупости тук, където ми излиза, да бе. Сори, хора. Мога. Айде, бе, няма ли да получваме, бе. Чай, тук ми излизат някакви реклами. О, хора, спирам клипа на пауза и като влязат някъде ще... Ма не, 15 минути. Няма. Чай. Ще спра клипа и като почнем ще го пусна. И здравейте хора, върнах се. Тук играм там някаква игра. Чай, то смолбор. То смолбор ли? Не. Какво правя с тук? Леле, да се игра, грам не съм играл, хора. И дори не знам как се играе. И ще... Чиле бе! Не мога. Май убиха. Чиле, ще лежа. Убиха му. Аз се възраждам, бе. Мали... Ще не му стрелям с лука, бе. Посети, бе. Къде? Мога, пак не ме убиха. What the fuck? О, леле, мале! Как го ударих този с колата. Леле, мале, мила. И то сега ще го ударя. Оп, айде, и тъс умря. Хора. Айде, и тос и ме уби. И хора, спирам клипа за... Не, няма го спирам. Направи се проблема. Сега то с кафе, бе. Мога се къмъс тук на тревата. Така. Сега го видя този, дали ще мога го убия, хора. Къде сте, бе? Къде е то сега? Къде е то? Къде го? Сега си изхъбих стрелата заради него. Точно си изхъбих стрелата. И е съм на стрела.
Не, то ще ме убие. Не мисля да рискувам, хора. Да. Да му са невидим. Къде е с първия умрял? Мога. Аз как мога да летя? Точно много киля, бе. Явно е от моят отбор. Не знам, че много киля. Или я чекай малко. Че, мога. Да. Мен явно са ме убили. Да, сега ги чакам и явно се оттрепат. Мога ще мога да минаваме през стените, бе. И колко хора умерили. Сигурно ще правя ревю на моя сервер. Очаквайте ревю. Сега в момента да ви кажа, ако ви харесват клиповете ми, лайкнете ги, пишете коментари на какво да снимам и се абонирайте за канала ми, за да ме следите. Така. Ради, бе, колко ще го чакаме, бе. Survival Games не стана, защото нещо затвориха играта. Не знам защо. Явно, доколкото разбрах, админа каза, че нещо се е скапал половина. Затова реших да снимам на тази игра. Дори не знам как се казва. Така. И сега чакаме. И тази игра, като изиграя, ще спираме епизода. Пичко, правиш ти робот ли си? Мога. Той джамп ли е, бе? Откъде се кача тук? Тук ли са такова? Хора, само да ви кажа, че съм зле по джамповете. И почваме да играем. Ти. Айтемите ни даха. Мога. Тил, аре бе. Аре бе. Стил. Леле, те са много добри хора. Явно са някакви, дето играят много тая игра. Сега имах стрелата и ще върха. Чума биже, нямаше стрела. Глей, те двама срещу един. Той иначе съм... Чакай. Те. Чуда. Айде. Смеч ще убих човек. Смеч го убих горкото дете. Да, чудесно. Бягай. Мога. Ще убия. Чили... Могаш ли ми се зареждат стрелите? Да, и вече съм умрял. И това беше, хора, за този епизод. Не знам дали ви е харесал. Лайкнете го, абонирайте се, ако искате. И довиждане, очаквайте ревю на моя сервер. Чао!